Първите подозрения за заболяването са се появили още през миналия месец, в резултат на което на 20 октомври бяха въведени предпазни мерки. Млякото от стадото е било пренасочено и ще се използва за производството на пастюризирани продукти, при които няма риск за предаване на болестта. През 2005 Франция беше обявена за чиста от бруцелоза, но след 2012 има няколко огнища на заболяването при диви кози. Затова и наблюдението на млечните стада в региона беше засилено и благодарение на този мониторинг се е стигнало до ранното откриване на сегашния случай. От Земеделското министерство обявиха, че се провежда епидемиологично разследване, чиято цел е да се установи източникът на заразяване в стадото. Загубите на фермера ще бъдат компенсирани в съответствие с правилата в страната и Европейския съюз. Според европейския регламент, бруцелозата по добитъка е заболяване, изискващо незабавно унищожаване на заразените животни. Болестта може да бъде предадена на хора при консумиране на млечни продукти, произведени от млякото на заразени животни, както и при пряк контакт с добитъка. Но при термична обработка на млякото или използването му за производство на сирена, които зреят поне 60 дни, няма риск от предаване на бруцелоза по хората.